Приятели и приятелки, аз съм Нага. Извинявам се за звука, който чувате, опитам се да го премахна, но когато си взема новия микрофон, който ще стане скоро, защото в момента използвам от слушалките, ще стане скоро, наистина, ще взема професионален микрофон и ще има по-хубав звук, няма да е звук, който чувате. Се опитах в момента да го премахна и всъщност той е всъщност от компютъра. Помисля, че от климатика в моята стая, но в момента пусна климатика. Защото може и от него да е. Но днес ще играем като тета в Астек. Играем в Астек, защото отцъкнаха на рандом. Не съм го избирал. Ще играем като тета, защото миналите два пъти играхме цета, да? Ехе, мале, тази песничка ми се следи в главата. Сега в момента отново играме експерт, много добър. Взимайте си дигали, бе. Защо всичките са с някакви гокове или 2000? Никой не знае. Ще има, бе. Едно в едно сме. Той ги е избил. Чакай, той ги е избил. Фак. Аз съм дигал. Иначе съм ги парони. Не да дигал експерт. Еха! Много съм добър. Сега ще си купа АК. И разбира се гранати. Всъщност аз пак... Пуснаха ги цедецата. Аз трябва да сложа бомбастик на Б. Не знам защо Б ми харесва повече от това. Ехе! О, биг фама! Фак! Не ме кръста. Как ме видеха? Умри! Така убия. На бомбсайта съм. Че да сложа бомбата на Б. Трахме. Има пикивци. Съм този дигала. Че да го пресъреда. Мале, малко съм. Страшно е. Пич, къде? Фак! Усети, че съм тука. Бот чифе. Спасяй се. Ще отивам. Гъгъ! Бастил. Shit different things. Не, то опит си да служи да си взема ръката. Оцеля си. Че трябва да си купам. О, what the fuck. Нищо. Това ми е третия епизод, доколкото знам. Нали, третия. Не съм направил. Дали пак е офлайн, разбира се. Ще е... Да, нищо особено. Клипът ще бъде качен, всъщност днес сме петък, няма да бъде качен в събота. Ще бъде качен в петък, някъде по обяд, нещо такова. Фак! На колко го остави, беше ми на още един хит. Добри, бе! Защо? Как? Бот Виталияй. Да бомб! 250! Не съм. Бот Курт! Ти си не ме държат. Макар да не си. Аре, брат. Така. Един по-малко. One idiot left. Аре, покажи се. Вземи тоя демидж. Вземи го той. Аз пак умрях, да, ама нищо съм. Че, трябва да ти тази пушка. Ще взема Галила. Защото Галилата е много яка. Аз искам да имам дигъл, разбира се. Ще дигъл също е много як. Аз ли съм отдолу. Графити.
Окей. I hope you die in a fire. Ти! Силикарони. Фак, някой ме кърти. Някой от другите ме кърти, бат. Гома, бат. Фак! GG. Стой бомбата. Хайде! Yes! Служих бомбата. Аз съм Господ Бак! Вие всичко ще си купа гранати. Може да си купа АК, но галилата също свърши работа. И то перфектна работа. Странно ми е защо играта не лаги. Чувствате ли записвам въобще? Не се да проверя. Чайте. Не бе, аз съм пак. Фак. Фак. Не бе. Записвам, добре. Така, извинявам се, просто исках да гледа дали записвам, аз съм пълен идиот. Но възделят много ми спи. За 2 дни съм направил 4 клипа. Така че... Нали с обработка, макар че няма много обработка по тях. Но все пак още съм, така да се каже, от начинаещите. С 26 или 27 съба, може би имам нов съд да се спомня. Перони. Джито каза всъщност, че ще играе CSGO или всяки или Minecraft на 7 януари. Тъй, че може да играем заедно, макар интернета да ми е... Всъщност за новия интернет няма да е до една седмица, ще е до няколко месеца. Защото в района, в който живея, само може да се лагато, в района, в който живея, ще, нали, ще е такова, къде се нарича, бе? Маля съм, ще съня на блоковете. Аз живея, нали, на блокове. Няма казвам къде. Макар че мисля, че съм казал вече на клип. Ти тъпак ли си, бе? Вижте хора. Това е брутално, да си толкова тъп. Вижте. Фак. Вземи този демидж. Хайде. Да, ще оценинат и ще изреждат абсолютно всички жици. Ще сложат нови. И може и оптика да сложат къде разум. Може. Обаче да сложат бомбата. Да. Успях. Винаги е хубаво да пробваш. Знам ли бари? Не знам. Но всъщност да. Това е. Просто ще издържа всички жици и аз няма да имам интернет. Ако се включа на новия 80 мегабит в интернет, който стоя да си взимам, защото той е по жици, а в момента аз съм на друг интернет, който е под земята, макар и да е 20 мегабита, той поне няма да изчезне. Ако сега си взема такъв интернет, сега, ще ги санират тези блокове. Доколкото си спомням, в април месец и до април месец аз ще имам хубав интернет. Обаче проблема и тук е, че той няма да е само до... че той ще е само до април месец. После продължение на 2 или 3 месеца от санират блоковете и когато няма никакви кабели, аз няма да имам интернет. Аз няма да имам никакъв интернет. Което е ужасно. Така че аз смятам да не взимам хубав интернет за сега. Но да, разбрах. Сега да върнем към играта. Остава още един рунд, който значи, че клипа ще спре. Нали, аз няма да забие случайно. Не отивам към бето. И как се живе? Аз никой не виждам в момента, така че не си платвам бомбата. Но тук ги виждам перфектаризма. Че ще лепете като точно на хица. Ето, баш на хица. Не беше баш на хица, но... Ето, тук ще стане и ще пази бомбастик. Това летящо. Това летящо. Добре, само това летящо.
искам да кажа прозрачно. Щупи си костите. Тя ще къмне скачи. Но мисля да си кажем чао, защото това ще е последният рунд. Браво! Много сме добри. Ако звука е някакъв ужасно силен, ще го намаля. Така че да. Все пак ще го случайно, защото точно не всичките ботове и ще трябва да половин час, ако искам в матч. Така че да, аз бях Нага, това беше първият епизод на третия ми, аз къде съм? Трети епизод на CSGO Offline. Надявам се ли ви е харесал, ако е така може да палите горе и да се абонирате. Опа, фак, реп микрофон. Да, аз бях Нага, това беше трети епизод на CSGO Offline.